Какво правиш? Почивам, правя почивка. Виж къде правя почивка. Тук правя почивка. В горите съм дошъл. Разтоварвам от Словакия. От Словакия така се разтоварва горът. Мляко. Сега си правя видео от таблет. Да видим как ще изглежда. Това е Словакия тук. Ето, вижте. Това е Словакия, от Балкана съм. Разтоварвам телешко мляко. От телета, млади телета, разтоварвам мляко. Я се покажи като заре малко. Не зад мен. Ето ги жената е тук. Хайде, пей. Знаеш ли да пееш? Да. Знаеш ли да пееш? Знам, не ми се пее. Не си се пее. Хайде, бе. Как ти дава? Знаеш ли тази песен? А времето. Да. А времето си. Пропуснал си, момче. На живота си тече, транспорта си пропуснал си, момче. Бе, играем с глава, с очи, с носа си, с ръцете си. Айде бъдете живи 160-25 години. Тук се говори, не говори на тебе. Айде, нека да звучи този поздрав за нашите гледащи от Фейса. За моите приятели и приятелки и душмани няма. Аз знам предварително. Да са ми живи и здрави 165 години. Всички живи. Всичко. Един знаменател. Ма жена. Знаеш това песен? Знаме. Едно време съм я знаела. А тази жик-так. Виж как прави. Жик-так. Това не е. Защо не е удобно, не да не е нищо. Жик-так. Жик-так е тази песен. Не знам ли за това ти. Дали съм разтоварил да се така, че да видиш?